професора Виктор от Бяла Слатина. Поздрав Кирил Пепралески, Георги Патрона, Вали Гармина професора и Георги Сейм Варуи. Лей, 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 лея. Дуй права командимен, цела България. Ленги лава си закон, няма втора серия. С професора и Георги, тука е играта. Като се събират, държат си честа. Не се борят, не се крият, знаят кой са те. Всеки ход е премерен, гледай ги добре. От улицата тръгнали, стигнали върха. Дуй права заедно, това е силата. Всяка майка професора и Георги не ражда. Те са вълци, единаци и силен автоматия. Бутни даран, Галика стар, тумаре ромен. Няма страх братата, гаравен, тумаре ромиен. Пазят своя свят, дуй права, голям боксьор. Това е факт, аме сам баре боксьор. Името тежи, като буря минават. Никой не стои в очите им, огън в ръцете съдба. Всеки ден е битка, но вървят напред сега. Стъпките хтят по асфалта студен, всеки ги познава, това е техен ден. Не говорят много, действията крещят. Дуй права заедно, никога назад. И силен автоматия, бутни даран, Ханика стар, товаре ромен. Няма страх братата, галявен, тумаре ромниен. Пазят своя свят, дуй права, голям боксьор. Това е факт. Ей, Викторецки, думох си бари кай чалаве уни повторил. Сценките се движат, идва тяхната игра. Скорост, лукс, живот, без компромис, без страх. Всеки знае името, става